само. Не ме разпити. Ето тук трябва да кажеш по-да сега друго средното. Подама трябва да се обърне. А? Си изправил се. Дай, не може. Дай, аз искам да погадя малко. Трябва да степим пода и да го... Степи ли това? Защо направя трока? То няма дънове, аз като се ударих с това мукета по тъна. Тя е разделена колата, е гарнето само я държи. Да, дай да обърне. А да, само телефона да я обърне. Ванка! Върти се да това е хубаво. Така? Да обърне. А тук да изда най-хубаво. Да, ще обърне. Кое да се задне? Така напред ли? Да, странично да обърнем, но къде да обърнем? Не бе, сега не се ръкавачи. Няма да се къса, бе, Ивани. Как и ти се? Да се търкулим цялата. Това е да е цялата, но цялата ще се търкулим. Тя да се търкулим, бе. То на кой ти печел да е това? Само на как да да. Да, спасва това. Да, още един човек трябва да има. Да може да спри. И отдолу да разтепим и това. Знаете, да обърнем една страна, където ще да знаеш как става? Кара пацата роваче и на лашки ще скъса ли? Да, на първата лъжка. Да, аз ще върна. Аз ще сгара път. Аз ще я вържа? То може и с голфа нямам нас. Аз ще я вържа. Майка ще си вържа. Да си скъса. Човек. Трябва обаче да е включим отскоро. Дам пък на мая скоро. Остана, ще да стала. Кой, Димо ли? Да. Димо е сам съм. Шашли. Трябва да включим на скорост. Ще разчленяваме. Дай го още напред, бе. Айде, каша, принеси. Ванка, чакай я да снимам, бе. Часа ли снимам, бе? Ще ги пратя по... Аре, Ваня, давай, бе. Нека красата. Давай я разчленя, бутне на скорост, бе. Ваня, с пълна газ. Чакай, чакай. Не, Ванка, отива вас на въжето. Да има да мойка, тя лашни да е скъса. Ваня брутален. Да си разчленя. Айде, ко стана, бе? Айде, че нямам нерви, бе. Ванка, направо рязко. Човек трябваше да снимем като тавана с братвата, бе. Не. Ще е голяма бруталната история. Добре. Красо, тръгвам. Гласния отзад.
Ванка, мощно е. Мощно, мощно. Дай. Пълна газ. Аре бе. Ваня, отвора. Стига, стига. Стига, Ванка. Чакай малко. Чакай, бе. Че тя на скорост е? Тя на скорост, бе. Не на скорост е. На скорост е, човек. Не, вот что. Ще ма разтиничка. Кое, къде толкова се държи член и второ? Явно е тук на бомбеца държи, бе. Той е малко очима. Ванка, ти си да я върни някъде. От бижото. Та не се разчини то. Бах ти колата. Оти му всичко и така. Ваня огъня брутално. Освободи твоята кола. То така се стига. Аз ще удря. Где му за... Все, ти ми въжеш ще купите. Двете въжета зми. Защото е в ми в багаж.